И какво става, хора от YouTube? Аз съм Димката BG Proc и днес ще играем танки онлайн от втори епизод. Така. Ще играем тук. Малко. Така. Малко да имам. Но какво от това? Пак е нещо. Тук ще събираме XP. Така да видим какво ще направи стоя. Той ми е щит. Даде ми 20 XP ми даде това. От нищото. Да, ние се може да направим XP ферма с едни мои приятели. Влизаме за 4 човека сърва. Единия би другия, другия би и другия и така се дават хел. Печелят XP, много лесно е. То са цели въздуха, бе. И всяко... умря. И тук има още един. Гледам само да съм сигурен дали виждате добре, че имам една много гадна поставка. Някакъв се... Мага! Той само се разминаваме с него. Гледай сега. Той цепи. Така, ще си такова оръжието. Ще сложа един рикошет с един хорнет. И каква боя против рейлгън. И така се шми много по-лесно. Мага! Какъв то стан, бе? Он е луд. Ще трудно ми се движи. Аз съм гати слабия с оръжие. Да, знаех се. И това ще легна направо от сървъра. Ще взема влезна в някой дънък. Да, имам доста приятели, както виждате. Сега... такава арена търсих, защото на нея падат много голд блокове, много е хубава. Според мен е идеално за днескашния клип. Обаче моето оръжие и моят танк не са идеални. Сега ще сложим един рейлгън. И да, това ще е още взето. Така, вижте, значи, вие сте от един отбор. Хоп, удряте се и той със силата ви дава хел и така се създава XP ферма. Много е лесно. Само, че трябва да е от 4 човека. Да играете 2 на 2 и да не се биете. Естествено, аз ще взема тези даймонди, но... Падат още! Така обичам най-много. Аз съм сега тук за даймонди, не за друго. И тук ще са паднали. Ще почнат да падат. Ето.
Само като обиколя един път и виждам даймонди. Не ми трябва експи на мен. Обаче не виждам хора. Виждам даймонди на хора. Не. Само един танк съм гръмнал за сега. Изех колко? 30 даймонди. О, почва да лаги. Тази арена е голяма и може малко да ви залагва, но... в този епизод ще събереме диаманти явно, защото няма хора. Като че ли там има доста, но не ми се ходи. Чакам тук някой да дойде. Сега имам съперник, който... О, мага! То с един удар ме уби почти. Бах, ти то с два удара ме убива. Не, зато я разбирам за кой не излизат. О, мага! Така. Тос ми дава флагът. Ама изтървах колко. Все пак. О, мага! Как ще да го преобърна? Майчице! Майчице! Ко стана? Тук и аз не видях, ама и двамата не уби. О, 10 дъма. Трябва да бягам към тях. О, 10 дъма. Чакай, че не можа да го оцеля. Ах! Бягай, бе! Ега ти тъпия сървър, бе! Видяхте как ме бутна тролски. Майко, тук само идиоти има в тези сървъри. Ого, Хигланд. Обичам Хигланд. Ми ще влезна тук. Дано да се развием. Така. Клипа стана 9 минутки. Още 6 минути и спираме клипа. О, тук тези идиотчета нещо не се дават. Шафтърче! Гадно мазно шафтърче. О, гадна мазна и Сида! Ти си Сида ли се скоси? Няма... Ти... Как ма? Оцели той шафтърче. Аз ще взема да... Firebird да ще взема. Ще взема... Хорнета и... Боята срещу шафт, защото... Он е събгрегнат шафт и хищния ми също ще да ме убива всеки път. Виж го как го хелва. Учи си, идиота, ма! Хелвай ти. Ще умреш. Само ни бият.
той шафтър, че мазното там де седи. Така ще го изброля, че няма разбера откъде му е дошло. Цепи го хубаво, едно хубаво го нацепира. Аз да не отнах флага, който и. За да стана и тук всъщност. Да подгоня някъде. Като дойде оня идиот тук. Ето аз го виждам. Чакам шафтарчето да дойде. Той си мисля, че никой няма. А така. Никой ли нямаше? Ай. Нямаше ли никой, бе? От. Той шафтър. Ти са шафта е много гадно. Така, пак ще се скрием. Колко минути стана клипа? 12 часа. Опа, този го срещнах отново. И пак умря. Споко. Ах ти. Как не умря тя, Шат! Стига! И го оцели или не умря? Значи сега съм аз. Бах ти! Малкото лапе детето. Аз щях да го убия тот. И там е шафтъра. Така, някой да ми се прекани тук. Тръгни. Шафтъра всъщност не може да цел. Ама и всъщност и от двете страни на атакуват. И тук не ми върви. И да, общо взето прекарахме 13 минути само в търсенето на сърва. Сега... И да, това беше от мен. Чао!